В това видео ще ви покажа как да създавате собствени програми с собствени честоти, как да си ги пускате от софтуера ни за Windows, а също така как да ги записвате в самия Zapper и да ги пускате от web менюто му и след това възможността да ги записвате чрез web менюто му и да си ги пускате от третият команден бутон на Zapper. Така няма да имате нужда нито от компютър, нито от телефон, просто Zapper. Започваме. Отиваме в менюто персонализиране. Създаваме собствена категория. Наименуваме я така, както на нас би не си искало и чукваме бутончето добави категория. Ето е нашата нова категория. И така, за да създадем наша нова програма, трябва да използваме ето тук средното меню. Наименуваме и нашата нова програма. Нека бъде моя програма за енергия. Тук отдолу можем да напишем името на програмата на английски. Тук отдолу можем да запишем някакво описание към програмата, ако има нужда. Чукваме бутончето добави програма. Ето е и нашата програма. Сега трябва да създадем честоти за нея. Тези честоти са ваши честоти, може би замерени от радиестезист или пък след биорезонансна диагностика ви е дал конкретни честоти, които вие да използвате конкретно и само за вас. Тези честоти се добавят ето от това прозорче тук в дясно. Аз добавям тези честоти просто за целта на този видеоклип. Те нямат връзка с програми за енергия. Ще сложим няколко честоти. Така, нека да бъде още една. Добавихме нашите честоти към нашата новосъздадена програма. Но все още не сме я добавили към новосъздадената ни категория. Трябва да изберем къде да бъде записана. Ето тук в моя категория. И чукваме стрелката привържи към група. Успешно я добавихме. Ето я и нашата нова програма. Ако отидем в менюто програми, ще я видим ето тук. И ако чукнем бутончето пусни програма, тя ще започне да работи. Така, сега избираме стоп и ще ви покажа как да запишете тази нова програма с собствени честоти в Zapper. Това става от този прозорец, като изберете бутона добави програмите в Zapper. Трябва да сте в вашата категория с вашата програма и да чукнете бутончето добави програмите в Zapper. Ето така. Софтуерът ви пита дали сте сигурни, че искате да добавите тези нови програми в Zapper. Да, сигурни сме. Трябва да изчакаме няколко секунди, за да се зареди нашата нова програма. След като видим съобщението, вашите програми са копирани в Zapper, всичко е минало нормално, означава, че всичко е минало нормално и сега ще можем да ги видим в web менюто на Zapper. Забравих да добавя в началото, че софтуерът трябва да е стартиран в мрежови режим. Ето тук горе трябва да пише net, за да можете да запишете тези програми в Zapper. Сега ще отидем в web менюто на Zapper.
Сега, понеже съм на кирилица, вместо точки сложих запетайки. Карвате пин номера на запера. И когато изберем програми, ще видим нашата нова програма ето тук най-горе. Моя програма за енергия. С 3 броя честоти. Ако влезем вътре в нея, ще видим честотите. Те са както ги зададохме. А ако искаме да запишем тази програма, просто трябва да изберем свободно място в тази табличка. В момента тук нямаме записани програми, затова всичко е свободно. Аз ще я запиша на червена 1, ето така, с клик върху това празно място. Сега ще можем да я пускаме с едно натискане на третия команден бутон на самия запер. Така, а сега ако изберем категории, ще видим и новосъздадена категория, която има една програма. Ето така, можете да създавате свои собствени програми с собствени честоти, да ги записвате в запера и след това да ги пускате както пожелаете, или от софтуера ни за Windows, или от веб менюто на запера, или пък да я запишете в самия запер и да си я пускате от третия команден бутон.